Christmas! Хо-хо-хо-хо! Здравейте, здравейте, скъпи дечица! Здравейте, мои малки приятели! Бяхте ли послушни през годината? Учихте ли се добре? Слушахте ли мама и татко? А баба и дядо? Зная, миличките вие, че цяла година ме очаквате с такова нетърпение. С мен са свързани всичките ви мечти и надежди. Затова няма да ви разочаровам. Торбата ми е пълна с подаръци. Всеки от вас ще намери по телхата онова, което си е пожелал. За да бъдете много здрави, весели и щастливи, за радост на всички, които ви обичат. За всяко детско сърчице трябва да има топлинка, любов и надежда в тази прекрасна празнична нощ. А колкото до вас, възрастните, вие само си мислите, че сте пораснали и че се занимавате с много сериозни неща. Само че вие също имате нужда да се превърнете в деца. Па макар и само за една нощ. Да се заредите с надеждата, така необходима за ролята ви на възрастни през цялата следваща година. Затова днес, скъпи мои, искам да ви кажа: хванете за ръка любимите си хора и се постарайте да ги дарите с всичката любов, която притежавате. И нека сполуката и радостта в живота ви никога да не ви напуснат. Бъдете здрави, бъдете щастливи, бъдете благословенни, бъдете.